Какво става така? Какво беше ти? Тюлената походка на Майкъл Джексън. Така, кой си ти? Аз се казвам Трифо. Колко си години? 21 години. И с какво се занимаваш? Светкара съм. Теле? Кросани прави. И Майкъл Джексън харесваш? И Елвис Пресли. Той е мой човек. Така, знаеш ли Били Джин? Знам. Той Майкъл Джексън за мен е най-добрия. Света. Искате да ви спя? Добре, да. She come the morning and on the tie I'm always in and one in the dance floor. I'm all done too and better go through a building of my life. Just honey, I am the one and the dance and the floor. Той, какво е ти? Нещо соцане? Техника ли е това? Нещо такова, да, по техника. Техника ли? Ще ни танцуваш ли нещо? Танцувам? Нямате проблем. Те едно време знаят. Стига! Тая стъпка с врата, не те ли боли врата от нея? Боли, ама аз много съм трениран. Много съм трениран. Честно признавам, добър си, много си добър даже. За музика айдол, честно трябва да си съвършено добър. Значи това ще бъде не за мен. Може ли да сте малко? Не, То да играеш и да пееш в едно време много е трудно. Те не оценяват журито, те ме биха желанието, викат не съм съвършен. Ади тук е супер. От мала Санта.